сами. О, това дърво е много яко. Тръгваме от подножието на водопада, където е бил. Да се качим по-близко, да го видим отблизко. Може би е прозрачен. Може да не го виждаме. Вижте, о, той тук има такова. О, вижте, и там може да се качим, бе. Ето тук е така, и е там, дето е текал. После мога да направим. Тук внимателно. Това не е пътека. Мале, какво внушително тук наистина. Гледай каква скала. О, тази скала, мога да кажа, че някой ден ще се отцепи. Това не е скоро. Оп. Окей. Само канари. Има някакви неща, да знам какво има. Има пътека на тези скали. И майче се опалях на някаква коприва. Да, майче имаше коприва тук. Се ожулих. Жоне, къде си, бе? Гледай, Коста! Чакай! Опа! Тук ми се завия свят обаче. Е, там е било водопада. Дали може да скачим? Не е сигурно. Иначе... Ай, канари! Мъжки мега брутално е тук.